Израел нанесе удар край сирийския град Алепо. Има жертви. Китай засилва предупреждението към Европейския съюз дни преди решението за тарифите. Азиатските акции поскъпнаха. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги и подробностите. Израел нанесе удар край сирийския град Алепо. Неуточнен брой хора са били убити при израелска въздушна атака в околността на сирийския град Алепо в неделя, съобщават сирийски държавни медии. Това е втория израелски удар срещу Сирия за по-малко от седмица. Според базирания във Великобритания сирийски център за наблюдение на правата на човека, израелските ракети са ударили позиции на проиранска въоръжена група в района Хаян, северно от Алепо. Израел от години извършва въздушни нападения по цели, които според него са свързани с ирански обекти в Сирия. На 29 май Израел нанесе въздушни удари в централна Сирия и покрай брежния град Баниас, при които според сирийските държавни медии е загинало едно дете и са били ранени 10 цивилни. Според Сирийския център за наблюдение на правата на човека, при атаките са загинали и трима бойци на Хизбула. Американският държавен секретар Блинкен е провел телефонен разговор с израелския министър на отбраната Йоав Галант и с Бени Ганц. Темата на разговорите им в неделя е бил подложеното споразумение за примирие в ивицата Газа. В неделя сътрудник на израелския премиер Бениамин Нетаняху каза, че предложението на американския президент Джо Байден не е добра сделка, но въпреки това Израел го приема. От своя страна в телефонен разговор с Нетаняху в неделя германският канцлер Олаф Шолц заяви, че след предложението, представено от Байден, вижда осезаема перспектива за спиране на войната в Газа. Германският правителствен говорител съобщи, че Шолц е насърчил Израел да представи необходимата хуманитарна подкрепа на населението в Газа. Новият план, предложен от Байден, предвижда три етапа на деескалация, които включват примирие, освобождаване на заложниците и затворниците, изтегляне на Израел от палестинската територия и реконструкция на ивицата Газа. Въпреки официалната позиция на израелското правителство, някои крайно десни членове на кабинета заплашиха да се оттеглят от коалицията. Петролът се колебае между печалби и загуби, след като ОПЕК Плюс представи план за възстановяване на част от производството още през октомври, въпреки опасенията относно перспективите за търсенето и голямото предлагане извън групата. Ограниченията на производството ще продължат изцяло през третото тримесечие, а след това ще бъдат постепенно прекратени през следващите 12 месеца, заяви Саудитското министерство на енергетиката в неделя след срещата на ОПЕК Плюс. За последно цената на петрола сорт Brent бе слабо променена близо до 81 долара за барел, а петролът сорт West Texas Intermediate се търгува около 77 долара. От Goldman Sachs Group заявиха, че решението е неблагоприятно предвид неотдавашното увеличение на запасите, но UBS Group и RBC Capital Markets изразиха увереност, че Съюзът ще продължи усърдно да управлява пазара. Повечето пазарни наблюдатели очакваха ОПЕК Плюс да удължи съкращенията до края на годината. Споразумението има за цел да поддържа цените на петрола, като същевременно облекчава ограниченията за производство, срещу които някои членове, като Обединените арабски емирства, се противопоставиха, тъй като се стремяха да повишат нивата си на производство. Обемите на търговия са по-високи от обичайното днес, но отклоненията на петролните опции все още сигнализират за мечи настроения. Китай засилва предупреждението към Европейския съюз дни преди решението за тарифите. Китай обвини Европейския съюз, че работи за потискане на китайските компании и заяви, че ще предприеме действия, за да защити интересите си, тъй като блокът е все по-близо до налагането на мита върху китайски електромобили. Пекин иска да се справи с икономическите и търговските търкания чрез диалог и да избегне неконтролируемата ескалация, заяви министърът на търговията Уан Лантао на среща с китайския бизнес с Испания в събота, според официално изявление. Той добави, че лидерите на Франция, Германия и Европейският съюз са заявили, че желаят да избегнат търговската война.
Ако Европейският съюз не практикува това, което проповядва и продължава да потиска китайските компании, Китай ще предприеме всички необходими мерки, за да защити твърдо законните интереси на китайските компании, се казва в изявлението. Европейският съюз започна множество търговски проверки срещу Пекин на основание антидъмпингови мерки и несправедливи субсидии, особено в сектора на чистите технологии. В началото на този месец блокът трябва да информира китайските износители на електромобили дали възнамерява да наложи мита и колко високи ще бъдат. Те могат да влязат в сила месец по-късно. Акции отбелязаха най-висок кръст от повече от 2 месеца насам. В Индия бе рекорден, след като социологическите проучвания показаха категорична победа на партията на министър-председателя Нарендра Моди. Акциите в Австралия, Япония и Хонг-Конг поскъпнаха днес, което доведе до най-големия ръст на индекса MSCI Asia Pacific от 21 март насам. Рупията и държавните облигации също поскъпнаха, тъй като резултатът от изборите в Индия дава възможност на партията на Моди да прокара политически мерки, които се считат за ключови за икономическия растеж. Рупията беше сред най-добре представителите се в Азия, като нарасна с 0,5%. Индия е добре позиционирана да разшири производството си в избрани сектори, като електрониката, автомобилостроенето, фармацевтиката и текстила през следващото десетилетие, пишат анализатори на Банка в Америка. Според тях, правителствената подкрепа ще направи Индия идеален и надежден партньор за компаниите, които искат да изместят производството си от Китай. За ръста допринесоха и данните, които показаха, че перспективите пред производствения сектор в Азия се подобряват. Политиката обаче може да внесе волатилност, тъй като напрежението около Близкия изток и изборите в САЩ все повече нараства. Ускоряването на растежа чрез иновации, технологии и инвестиции ще бъде обсъдено днес в София на форум в рамките на заключителното събитие на оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност 2014-2020» и откриващото на програма «Конкурентоспособност и иновации в предприятията 2021-2027 година». Форумът ще се проведе от 10:30 часа в иновационен форум Джонатан Асов на научно-технологичния парк и се организира от Главна дирекция Европейски фондове за конкурентоспособност в Министерството на иновациите и растежа. Ще бъдат коментирани въпроси, свързани с изграждане на конкурентоспособността, възможностите за европейско финансиране и използването на финансови инструменти. Предприемачи, представители на бизнеса и други заинтересовани страни ще бъде отчетено постигнато за периода 2014-2020 година, както и перспективите, които предоставя новата оперативна програма. Най-добрият български тенисист Григор Димитров достигна до исторически първи четвъртфинал на Ролан Гарос. В матч от четвъртия кръг на турнира поставеният под номер 10 Димитров разби поляка Хуберт Хуркач след много солидна и балансирана игра. Това е шеста победа от 6 мача за Димитров срещу Хуркач. С този успех българският тенисист записа победа номер 21 на Ролан Гарос и номер 90 в турнирите от големия шлем. Българинът вече има и класиране за четвъртфиналите на всички турнири от големия шлем. Това е четвърта поредна победа за Григор на турнира при само един загубен сет. На четвъртфиналите Димитров ще играе срещу номер 2 в световната ранглиста Яник Синер от Италия или номер 79 Корентен Моте от Франция. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.